Слава на Господа, скъпи братя и сестри! Добре сте дошли отново на свидетелствата. Тази вечер ние имаме сестра, която е преживяла Господ в живота си и е познала Христос по свръхестествен начин. И аз вярвам, че всяко едно свидетелство е от полза и е от значение за тези, които са във вярата и които не са във вярата. Нека да се помолим и след това ще се запознаем с сестрата и тя ще ви разказва за своето си свидетелство. Небесен святин Татко, благодарим Ти, Боже, за това прекрасно време, че имаме отново възможност и привилегия да застанем пред Тебе, Господи, и да свидетелстваме за Твоите чудеса в нашия живот, Господи Боже мой. Благодарим Ти за нашата сестра, Господи, че Ти даде възможност тя да Те познае, Господи Боже мой. Ти даде изцелението, Господи Боже мой, и се прослави в нейния живот, Господи Боже мой. Нека всичко да бъде само и само за Твоята слава. В името на Исус. Амин, Господи Боже. Амин. Слава на Господа. Добре си дошла. Ние се познаваме по принцип, ти си част от нашата църква, но има хора, които не те познават, тези, които ни гледат, и е добре да се представиш откъде идваш, как се казваш, деца имаш ли, семейство имаш ли и така. Думата е твоя. Заповядай. Бъдете благословени, братя и сестри. Аз идвам от Поморие, град Поморие. Тук живея в Германия 12 години вече, от 2014 съм тук. И благодаря на Бог, че ми изпрати в Германия, в Майнбург, и за нашия прекрасен дом, за нашата църква, че се намира в Майнбург. Казвам се Фатме Хюсейн Кеманеджи. На 51 години съм, 73 нахор съм. И имам 2 деца, момиче и момче. Имам 5 момчета. 4 момчета и 1 момиче. Да бъдат живи и здрави. Амин. Бог да ги държи все така в дома, да растат по Божия дом. Благодаря на Бог, че децата ми, те познават Бог, и внуците ми, и говорят за Бог, и разказват за Него, за Неговите дела и чудеса. Даже на дъщеря ми, второто, той разказва за Исаия. Чете немски и разказва за Исаия. Даже казва в училище: Исус ме роди, Исус ме даде в корема на моята майка. Благодаря на Бог, че като се съберем с децата ми, с семейството ми, имаме за какво да говорим, за нашия Бог, да го прославим. Винаги за Него говорим в дома ми. Слава на Господа за това, че ти и домът ти, целият ти дом, децата ти, внуците ти, всички сте заедно в домът на Господа. И наистина имате възможност да живеете с Господа, защото животът без Него е просто суета и тъмнина. Благодарим на Бога за това. Вторият ми въпрос е: как познахте Христос, как се покаяхте, как приехте Господа, какво се случи в живота ви, как ви покани Исус Христос и ви призова към Него? Един ден, седа си в къщи, забранявах на жена ми да идва на църква с снахата. Същия ден просто си каза: какво лошо има, викам, да си ходят там от църква, викам. Бяха пуснали един филм на Исус Христос, когато го разпъваха на кръста. Когато му заплаха пероните, ще кажете, че една кофа вряща вода отгоре му засипаха. Почнах да плача като дете.
Седа така и сълзите ми текат. И както да е, жената се прибра в църквата. Така. Легнахме. Вечерта към 1-2 часа посред нощ. Нещо спрях да диша. Нямам воздух, просто аз не знам, може би да съм умрял. Само лекичко се отварям очите, над главата ми Исус Христос с двете ръце протегнати върху мен. И тогава си дадох въздуха, взех се въздуха по-точно, директно слязах от леглото, полегничих и почнах да се моля. Тя, жената ме видя и тя със стрес. Вика, какво ти става? Викам, аз възкръснах, викам, умрях и възкръснах, викам. И се моля на Господа. И тя тогава каза слава на Господа, защото тя искаше да посещава църквата. Аз не й позволявах на мен. И тогава, когато вече на следващата седмица имаше църква в град Майния, казах на жената, викам, без тя да ми каже, викам, дай да ходим на църква. Кога се покае? Да се покая. Тя, жената ме гледа и се чуди. Тя шаш без стана така. Дойдохме и се покаях пред пастор Щелио. Да е жив и здрав, Господ да му благослови семейството. Защото ако не беше той, неговата църква, ние просто нямаше просто как да стане тези работи. Той ни напъсваше пастора и приех Господа. И тогава аз осъзнах, че винаги Господ е бил с мене. И ще ви кажа още едно, което наистина аз мислих, че с моите сили, значи паднах на 14 метра височина от скелето. Оживях, имаме операция. Белия ми дроб от лявата страна, половиния белия дроб ми го няма. И си казах тогава, викам, аз съм здрав, това ще правя. Лежах тук в болницата в Майнбург, 10 дена ми казаха, че имам рак. Това нещо не го осъзнавах, защото не познавах Господа. Мисля, че само с моите сили, с моята психика, всичко ще ми се оправи нещо. Обаче след като познах Господа и тогава си казах, че Господ е бил с мен. Не аз да съм бил силният. Господ е бил силният. Аз не знаех, че е с мен, но когато го приех Господа, тогава осъзнах, че наистина Господ ме е пазил. Исус Христос. Амин. Амин. Слава на Господа. По принцип, това е много силно нещо да кажеш, да си признаеш, че не си позволяваше на съпругата да посещава църква, на снахата също създаваше проблеми. И не всеки човек, честно казано, казва откровенно тези неща. И слава на Господа, че не ти си го избрал, но той те е избрал още от отровата на твоята майка. Благодарим на Господа за всичките му чудеса в нашия живот. И последният ми въпрос е върху свидетелството на изцелението на моята сестра. Ние знаем изцелението, ние знаем какво се случи в вашия дом, в твоят живот, във вашия живот, но е хубаво да споделяме това с нашите брати и сестри, които ни гледат. Бъдете благословени, братя и сестри. Аз познавах Бог, когато се случи това. Дойде бурята в живота ми, посещавах църква от 2 години. Голямата ми църква, молих ми се, всяка седмица посещавах. Но когато отидах на лекар и ми казаха, че имам тумор тук раненците,
И братя и сестри всички се молиха за мен. Не се знаеше И не знаехме дали е злокачествен или доброкачествен. Казаха, след като се оперираш, тогава ще ти кажат какво е. Но аз не се притеснявах, защото знаех, че пред кой седя и от кого искам нашия Бог изцелител. Всички братя и сестри се молиха, постиха за мене. Бог да ги благослови. И така се случи, отидахме в България. Там се оперирах. Изследванията ми казаха в България, че съм имала на щитовидната жлеза рак. Но аз не приех нищо, което казваха докторите. Аз само си казвах, че приемам всичко от Исус Христос. Приемам изцеление от Исус Христос. Не, че не съм много повярвала. Аз познавах Бог. Знаех моя Бог, че ще ми изцели. Имах моя Бог в сърцето си, в семейството си. И очаквах от Него всичко. И когато взимахме тези изследвания, ми казаха това нещо, аз не го приех. И се върнахме пак тук в Германия. И на следващата седмица пак дойдох в църква. Казах на моите братя и сестри какви изследвания ми казаха. И благодаря на Бог с молитва, с пост. Чакахме, искахме от моя Бог изцелението. Приемах всичко от Него. Може ли да допълня нещо? Разбира се. Значи, след като доктора директно буквално ми казал на очите в лицето, че тя има злокачествен рак в гушата, аз директно се поникосах, честно казвам, да. И както да е, взехме документите, дойдох тук в Германия. Същия месец тя имаше преглед тук в Германия, Инглштадт. Оттам вече сина знае да говори, както да е, той влезе и доктора директно се е скарал на сина ми. Защо? Тя там се оперира. Ние щяхме да оперираме тук. Направиха изследване, казаха, че в България не са направили сполучливо тази операция. Втори път. Трябва да се оперира втори път. И много разсейки се остави от България. След 2 месеца, може би, в Мюнхен я оперираха, изчистиха я. Мина всичко. Всичко хубаво мина. Беше на контролен преглед. И просто доктора си дигна ръцете. Вика, това не може да бъде. Вика, това е чудо. С агресивен рак. С агресивно. Вика, това нещо безследно изчезна. Слава на Бога. Слава на нашия жив Бог. Че на първо място слага моя Господ и на второ място слага моите братя и сестри, които чрез молитва, постоянна молитва, постиха. И всичко това ни се сбъдна. Слава да бъде на Господа. С вашите молитви, с Господа, тя се изцели. Днес беше контролен преглед. Направиха я в реден план. Абсолютно нищо. Слава на Господа. Слава на Господа за това. И ние виждаме отново чудо в живота на братята и сестрите. И благодарим на Господа, че ние наистина бяхме свидетели на тези неща в църквата, как се случиха с семейството на нашата сестра, на нашия брат. И благодарим на Господа, че това свидетелство е също и храна или сила и подкрепа за много останали братя и сестри, които са в подобни ситуации или новоповярвали, или не са стабилни в вярата. Нашата насърчение за вас всички е да бъдете твърди в Господа, да се доверявате на 100% на Бога и Той е верен да ви даде според вярата ви и търпението ви. Благославяме ви в името на Господа и до нови срещи. Амин. Амин.